Да чуем сега Петър Жендов. Как работи приставката за рапица? Доволни ли сте? Вие лично карали ли сте комбайна с нея? Да, аз лично съм я карал. Значи значително по-добре, с значително по-малки загуби, по-висока скорост, по-висока производителност. С две думи, хубаво е приспособлението на Металагро. Сравнимо с други приспособления, как виждате това приспособление? Хубаво е приспособлението в сравнение с другите марки. Някакви препоръки да отправите към производителите имате ли? За сега нямам. Значи доволни сте от приспособлението. Каква е ефективността на работа? По-малко се пилее с това приспособление, по-висока производителност.